أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Кажи о хора, които вярвате, на вас е задължително да постите така, както бяха за онези, които бяха преди вас, че вие да бъдете пазени от слабостите на духовността. Другия стих отговор, че вие да постите, те са няколко дни. Онзи човек, който е болен или напад, той трябва да изпълнява тези пости в другите дни. И онези хора, които нямат сила да постят, те да дадат храна на някакъв беден, и който починявайки върши добрини, и това ще бъде добро за него. И вие знаете, че вашите пости са добри за вас.
Рамзан е този месец, за който Коран е бил откровен и който е бил изпратен с напътствие и има знания в него, такива знания, които много са силни. И има знаци с това учение и който така прекарва този месец, който не е болен и не е напад. И той трябва да пости. Онзи, който е болен или напад, той да изпълнява тези пости в другите дни. Бог улеснява вашата работа и не иска трудности за вас. Той заповядва за вас, че вие да имате улеснения и да хвалите на своя Бог, който вие напътствали, и да бъдете благодарени на Него. С благословието на Бога от сутрин започва Рамзан тока. Бог постите в месец Рамазан са ние да имаме развитие в духовността си. Първия стих от Корана, който рецитирах, в това каза, че постите са задължени за вас, че вие да станете богобоязливи. И как ще станете богобоязливи? Какво е таква? Страх от Бога. Тълкувайки това обещание, Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че таква означава, че човек да пази на всичките неща на Бога и вярата си, и така и държаните неща на човечество да ги пази, че всичките начини той трябва да ги пази, че за обещанията си и за другите неща, които са задължени за него, да ги пази. И винаги трябва да гледа на тях. Това не е една лесна работа. Какви са човешките права и какви са правата на Бога. Ако ще ги броим, тогава човек ще притеснява. И човек, когато иска да служи пред Бога, то не може да служи и да се моли на Бога както трябва. Тогава човек трябва да бъде благодарен на своя Бог. Ние не можем да бъдем съвършени благодарени на Него. Нямаме сила. И освен това, повече хора, те имат полза от благословиите на благодатите на Бога, че това е нашето право. Това е един вид милосърдие на Бога, че въпреки, че ние не сме правилно благодарени на Него, но Той ни дарява тези неща. Ние обещахме с нашия Бог, ние не изпълняваме тези обещания. Има човешките права, права за родителите, за съседите, за пътниците има права, има обществото право, което ние не изпълняваме, въпреки че имаме заповед да ги изпълняваме. Затова нито изпълняваме Божиите права, ако ще гледаме дълбоко в себе си, и нито човешките права. Аз правих един лист, там написах големите права, които са човешките права. За човечеството те са 28 или 29 обещания. Масия алейхиссалату вассалам каза, че истинския вяра е това. И такова означава, че с Бога да изпълняваме обещанията си и дълбоко трябва да ги изпълняваме. И така и неговите задължените неща да ги пазим. И дълбоко трябва да ги пазим. И така и обещания с хората трябва да ги изпълняваме. И задължените неща, правата на
човечество трябва да ги изпълняваме. Тогава може да казваме, че имаме страх от Бога. Така и Бог каза, че месец Рамадан идва за това да се обръщаме внимание да постим за това, че 11 месец в една година слабости, които имахме да изпълняваме тези неща, в този месец особено се обръщайки към своя Бог да ги изпълняваме. Заради Бога, изоставяйки полезните неща, позволените неща, заради Бога, имайки жажда и глад, повече трябва да се обръщаме внимание да се молим пред Бога. Човешките права трябва да са особено, трябва да се обръщаме внимание да ги изпълняваме. Тези слабости трябва да премахаме. Ако така ще правите, това означава така, страх от Бога. И това е целта за Рамазан и постите. И когато един човек с това намерение и с да получава този цел ще пости и ще преминава през Рамазана и с добро намерение ще пази Рамазана, тогава тази промяна няма да бъде за временна промяна. Това ще бъде постоянна. Това постоянно той се обръща внимание да изпълнява човешките права. Постоянно той ще се моли пред Бога. И светските задължения няма да навредят на него. И човешките права той се обръща внимание да ги изпълнява и за своите няколко неща няма да дадем проблеми на другите. Ако с това намерение не влизаме в месец Рамазан, тогава нашето влизане в месец Рамазан няма да има полза. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място каза, че онзи човек по пътя на Бога, изпълнявайки неговите задължения пости, тогава Бог на неговото лице и между огън ще прави разстояние 70 мили. Че ако един има това разстояние, което има между една зима и друга зима, толкова разстояние ще има между неговото лице и огъня, дори до една година. Толкова разстояние ще има, които 70 години ще бъдат. Те са берекети от Рамазана и постите. И това е такава страх от Бога, който чрез постия ние имаме. Постия няма да прави страх от Бога само за 30 дни. Истинското постене ще действа до 70 години. Ако така ще гледаме, че след идването на задължението на постите, когато един мусулмани има постите задължени, който има истинската полза от постите, и мислейки душата на постията пости, той за целия си живот ще получава тези беркати, които са свързани с постите. И той ще търси пътищата да стане богобоязлив, който е целта за постите. И така той ще пази себе си от наказанието на Бога и ще получава неговата благодат. Ако ние ще мислим, че такива има хора, които така постят в нашето общество, тогава колко красиво общество ще стане, където ще изпълняват Божиите права и така ще изпълняват човешките права. И те са, това е
красиво общество, който всеки вярващ иска и всеки човек иска такава общество, докато той мисли за своите права. Но, както ви казах, че обикновено хората за своите права мислят и къде той не мисли за другите. Но Исляма казва, че вие трябва да правите такава общество за другите, а не само да мислите за себе си, да не гледате само за своите права, но да пазите правата на другите също, да мислите за тях също. Днешната епоха, където има болест, вирус има, заради държавните закони, тези закони затварят на хората в къщите. И тук в джамата има едно хубаво нещо. Хората гледат тези неща, че във всяка държава джамат мисли за това, че чрез Худам Алхамдия доброволци, където има нужда за помощ за хората, за човечеството и храна да ги докарват или медицини да ги докарват, те помагат на тях. Така тези хора, които изпълняват тези права, те представят такъв пример, чрез който има полза за другите и другите също имат полза от това. И това мислене, което сега има за служене на човечеството, винаги трябва да ние мислим, а не само за временно да има такива неща. Освен това, и духовността има полза, хората пишат, че ние имаме нов атмосфера в състояние и положение в къщата. Колективно се молим. След молитвите има 10 тълкувания на Корана. Слушаме хутбе, проповед заедно и по МТА гледаме програми заедно. Ако този локдаун, ако продължава за дълго време, тогава в този целия Рамазан, ако така ще има, тези колективните молитви и дърс, повече се обръщайки внимание, трябва да опитваме да ги изпълняваме. Децата да ги учете малки неща за религията, както преди в един проповед ви казах, че така да увеличавате своето знание и знанието на децата трябва да увеличавате и особено към молитвите да се обръщате за себе си и за цялото човечество. Затова тези дни, които Бог дарява нас, трябва да имаме полза от това. Заради тази болест, която има положение в къщите, както ви казах, трябва повече да това положение да поправим, а не за светските хора, които хората имат кафги и повече кафги имат в тези къщи, хора се карат и неспокойствие има. Но заради тези добрини, за които ние се трябва да обръщаме внимание, нашето положение трябва да е по-хубаво от преди. Понякога мъжете не стават част от това положение, който има духовността в къщите. Понякога жените, те тълкуват с другите начини. Такива хора, те не знаят, че в такава състояние, колко има нужда да се навеждаме пред Бога и да търсим Неговата помощ. Това е времето.
Когато децата също повече и повече трябва да приближават до Бога. Затова нашата къща в тези дни, всяка къща от нас, всеки Ахмади къща, неговата къща, в тези дни трябва да се обръща внимание към тези неща, че ние повече и повече да имаме обичта на Бога и нашия край да стане добро. Нека Бог да ни даде възможността да мислим за таква, за страх от Бога и да постоянно да продължаваме на тези пътища. Обещания Масия алейхи салам за таква на различните места тълкуват тази тема. За тази епоха обещания Масия алейхи салам е защитник. Тази крепост е той, който имайки светлина от Бога, истинското учение на исляма той ни е учил. Обяснявайки с много болка на нас, на Бог и на Неговия пратник, ни е дал тези пътища, че ние да учим тези неща. Затова това е нашето задължение. Ние, които обещавайки влизахме в Неговия джамат, влязохме в Неговия джамат, че ще слушаме на Неговите думи, ще починяваме и ще изпълняваме нашите обещания, които правихме с Него. Мислейки на Неговите думи, които с болка той ни е учил, ще ги изпълняваме. И където ние ще изпълняваме тези обещания, ще поправим нашия свежия живот и следващия живот. Сега аз от думите на обещания Масия алейхи салам ще ви представя, който в различните събрания той е пред членовете на джамата представил за нашата духовност, развитие в духовността и за станем богобоязливи. В едно събрание, разказвайки това, че какво е такова страх от Бога и как ще получаваме това. Обещания Масия алейхи салам каза, най-важно нещо това, преди да мислим, че какво е такова и как ще получаваме такова начава, че дълбоко да пази от греховете и така, че човек така съвършена промена да има, да не докосва греховете никога, а не само тази промена. И така да се моли, както трябва, че да плаче пред Бога, сядайки в сажде, наведайки пред Бога, ставайки пред Бога и в тахаджуд молитва, във всяко положение и състояние и всяко време, само да има това престъпление и молитви, че Бог, че да го пази от греховете и слабостите. И няма друго благодати срещу това, че човек да бъде спасен от греховете и да стане чист и в очите на Бога да стане истинския човек. Но тази благодат нито човек ще има с силата си, а нито с молитвите. Нито опит е достатъчен, а нито молитва. Тези опити и молитви заедно, когато човек ще върши, тогава съвършено, когато той ще свърши тези неща, тогава ще има успех. Човек, който само се моли и не се труди, той върши грях. Той изпитва на Бога.
И така, човек, който само върши тези неща и не се моли, той също той не се наведейки към Бога, казва, че той е достатъчен, че неговата сила е достатъчна за него. Само с служене пред Бога няма да върши добрини. Но един истинския вярващ и истинския мусулманин, това не е неговата работа. Той с работа и с молитви двете неща използва. Съвършено той изпълнява и след това се моли на Бога. И това учение Бог ни е дал в първата глава. Ияка набуду, ияка настаин. Че човек, който не използва силите си, той не само изостави своите сили, той не уважава силите, които са дадени от Бога на него и върши грях. Повече тълкувайки така каза, че каквито сили Бог е дал на човека, трябва, използвайки ги, след това той се наведа пред Бога и казва на Бога, докато ти си дал възможността на мен, аз използвах тези неща и сили. Това означава яка набуду. И след това, казвайки яка настаин, той търси помощ от Бога. За другите стъпки търся твоята помощ. Но ние винаги трябва да помним, че Бог знае какво имаме в сърцата си и какво вършим. Затова, имайки съвършена сила, питвайки тези неща, колкото възможно, ние трябва да питваме. И след това може да получаваме помощ от Бога. Затова, за тази тема, за своята душа трябва да гледаме дълбоко, че дали, че ние вършим тези неща от страх от Бога, с такова. След това той каза, че няма съмнение в това, че човек понякога има полза от работата си, но опававайки само силата си, това е неграмотно нещо. Ако с работата няма молитвата, няма полза. На тази, откъдето идва грехове, трябва да затваряте тези неща, откъдето идват грехове. Този път или нещата, или начин, чрез който човек върши грях, неподчинението, отиване далеч от религия, трябва първо да премахне този начин. Трябва да затваря прозорци първо и след това каза, че колко има хубаво учение в това стих, за това каза, уд'уни астаджиб лакум. Повикайте на мен, аз ще ви дам отговор. Ако човек, имайки страх от Бога, трябва да се труди и да се моли. Двете неща трябва да изпълнява. Тогава такава положение, Бог ще бъде милостив с него. Но ако извършвайки един и се остави другото нещо, тогава той няма да има успех. Тълкувайки повече тази тема, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, за това човек с този начин ще има страх от Бога, с труда си и с молитвите. След това каза, че таква страх от Бога е клон за всяка добрина. Какъв начин, който преди ви казах, трябва да се труди и да се моли.
така ще има такава. И такава е колон за всичките неща. Който ще има това, той ще има успех. Неговите дела ще станат красиви. Чрез такова неговите дела ще станат красиви. И така той ще приближава до своя Бог. Така той ще стане Божия човек. За това каза. ऐसे तरीके से तकवा कायम होता है और तकवा अल्लाह हर एक अमल की जड़ है जो उससे खाली है वो फासिक है तकवा से जीनत अमाल पैदा होती है तकवा ही है जो अमाल की खूबसूरती पैदा करता है और उसके जरिए अल्लाह ताला का कुर्ब मिलता है और इसी के जरिए इन औलियाहु लिल मुत्तक़ून तकवाई това така каза, че човек ще стане богобоязлив, когато ще има страх от Бога. Ако така ще получавате, тогава ще станете съвършени. Ако искате да станете Божии хора, чрез такова страх от Бога ще станете. Ако ще имате страх от Бога, ще имате, тогава ще станете съвършени хора. След това обещания Масия алейхи салам каза, че съвършено, когато ще имате страх от Бога, тогава той стане богобоязливи. И такова означава съвършена смърт. Когато човек ще срещу греховете ще стане, тогава той каза муту каблан тамуту. каза, че човек иска удобства и вкусове в света, светски неща, и духовните вкуси, които има, те са скрити. Той не знае за тези вкуси. Само той гледа светлината на светските неща. Той се познава само с тези неща. И неговите желания има само за тези неща. Че предупреждавайки неговата душа, каза, че първо да има самът за светските желания. उनको तो जानता ही नहीं ज़ाहिरी दुनिया की चकाचौंध है उन्हीं को इंसान जानता है и след това और नफ्स उन्हीं को चाहता है и неговата душа да знае за духовните вкуси и नफ्स को खबरदार करने के लिए имайки смърт за светските желания, той трябва да търси духовните вкуси. И така той ще има тези неща. Когато той ще знае за скритите вкуси, тогава той ще гледа пример за райския живот. И за това разказвайки, че нашия джамаат трябва, трябва да има смърт за съветските желания. То е съвет не за само за Божиите хора, че то е за всеки член на джамата. А да не мислите, че той трябва да има, първо трябва да стане някаква духовна сила да има, след това той трябва да върши тези неща. Но не, всеки член трябва да опитва, че да има смърт за светските желания. И както децата учат, когато искат да пишат, първо пишат неправилно. Но малко по малко правилно те започва да пишат. И така всеки човек трябва да опитва. Когато Бог ще гледа техния труд, тогава той ще стане милосърден с тях. Както преди ви казах, че валазина джахаду фина, тълкувайки този стих каза, че валазина джахаду фина, това е, че този човек трябва да опитва. Ако човек се труди и се моли, тогава Бог ще стане милосърден с него и ще му даде успех. Че муджахида означава, че както едно дете
се опитва и се моли и така се труди, тогава Бог ще даде успех. Тогава ще премахне неговите залите желания. И така ще стане неговото нещо, така както неговото, той ще има духовната сила. След това той каза, поправяйки духовността на джамата, че аз гледам, че в джамата има кафги, се карат помежду си и отдалечават от един на друг. И за малки кафги, те унижават един на друг. Воюва със своя брат. Това не е хубаво нещо. Не трябва така да стане. Ако един казва, че аз греших, че това други трябва да прощава. За малки неща хората унижават на другите. С тези неща трябва да пазите себе си. Бог означава неговото име Сатар. Тогава той защо не е милосърден със своя брат? Защо не скрива неговите слабости? Трябва да скрива на своя брат, а да не спада на него. След това каза, до сега има много такива хора, че малки неща слушат и те се карат. Много е важно, трябва, че човек да премахне такава гордост и кафи себе си, да има търпение в себе си. Каза, че гледаме, когато започва да се кара за малко нещо, то тогава той иска да побеждава на другия. Че как да унижава на другия? Така ще стане победител. И трябва човек да пази от залите желания на такава време. За малки неща, човек трябва да се навежда, а да питва, че карайки на своя брат да даде унижение. Каза, това е гордостта. Гордостта е една болест, че да публикува слабостите на своя брат в обществото. Да победава на своя брат, това е гордостта. Клон от гордостта. Че да разказва слабостите на своя брат пред другите, че мисли, ако той се само мисли, ще побеждава на своя брат, това е клон от гордостта. Така неговото състояние се обръща към това да унижава на своя брат. Каза, така ще има неговата душа, ще има греховете. Трябва да пази от такива неща. Тези всички начини са свързани с таква. Външно и вътрешно, ако ще има страх от Бога, тогава той ще стане като ангелите, защото той няма грехове. Да имате таква страх от Бога, чрез таква ще има брекът от Бога. Един богобоязлив ще бъде спасен от проблемите на света. Бог става с него. Докато няма този начин, няма да има успех. Такива хора няма да имат полза от моя ред. Каза, трябва да помните, че само с устата казвате, че правихме, няма полза. Бог иска промяна от душата. Каза, няма да има полза. Как ще има полза? Докато че той има тъмнина в сърцата, ако гордостта и показване неща пред хората
и се кара с другите, които други хора също има, тогава каква промяна има в него? Разлика има в него. Така тълкува. Затова в душата си трябва да имате промяна и да показвате добрия морал. Ако един добър човек има, в цялото семейство има един добър човек, тогава другите хора ще действат. Ако един човек е добър, той дава полза на другите, не върши грехове и е добър смирен човек. Каза, че като един знак ще стане и това действа на хората. Онзи човек, който имайки страх от Бога върши добрини, той има една сила, която влиза в сърцата на хората. Каква враждебност има? Всичките хора ще подчиняват на него и ще хвалят на него. Каза, това е истината, че който идва от Бога, Бог дава една част от величеството си. Това за малки неща. Да не дадете болка на своите братия. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, той имаше съвършен морал. Той има съвършен морал. И сега Бог показал този съвършен морал чрез неговия пример. Ако така ще станете като животните, тогава уяс и няма кисмет. И не обвинявайте на другите. Понякога човек обвинява на другия човек и самия неговите слабости излезат на други. И ако ще обвинявате на другите, но ако има този, на който ви обвинявате, ако наистина той има тези слабости, тогава той ще получава резултат от Бога. Тогава няма нужда вие да се трудите да обвинявате на него. И ако няма тези грехове при него и вие казвате, тогава вие ще имате наказание за това. Затова много хора има навиц, че те на своите братия веднага ги обвиняват за лоши неща. Пазете от тези неща, дайте полза на човечеството и със своите братия станете милосърдни. Да отнасяте съседите си с добър начин, с жените си да отнасяте с добър начин. Най-първо пазете да правите равнини с Бога. Това е първата стъпка за таква. Таква означава да пази от греховете. Добрините не е добрина само на това, че аз съм добър, че аз не крадех на някой. Не се краде и не прелюбодействам. Такава добрина е само за една усмиха. Че ако той ще краде и ще прелюбодейства, той ще има наказание. Затова един Божия човек, добрина, истинска добрина е тази, че да служи на човечеството и по пътя на Бога с истинския начин да бъде готов да даде своя живот в пътя на Бога. Затова че Бог е с онези, които пазят себе си от греховете и също вършат добрини. Трябва да помнете, само пазане от греховете, това не е някакъв атрибут, докато да не върши добрини с това. След това той каза, трябва да мислите, че клон на всяка добрина е вяра в Бога. Колкото той има слаба вяра в Бога, толкова той не е подчинява на Бога. Но когато вяра става силна, когато е вяра в Бога, тогава той ще върши добрини.
когато вяра става силна и той има вяра в атрибутите на Бога, тогава ще има свършена промяна в човека. И когато има свършена вяра в атрибутите на Бога, тогава ще има промяна в делата на човека. Вяра в Бога, имайки, той не върши грехове, защото вяра и премахва неговите сили за грехове. Ако някой човек няма учи, той как ще върши прелюбодействие грехове с учи? Ако той няма ръце, той то какъв ще върши грехове с ръцете си? Така и един човек, когато има спокойна душа, тогава той няма учи. Няма сила да гледа грехове. Той гледа, но не гледа греховете, греховните неща. Той гледа, но не прелюбодейства, не гледа, не върши грехове с очите, защото той няма сила да върши грехове с очите си. Той има уши, но не слуша лошите неща. И греховните неща той не слуши. И така и неговите всичките сили, вътрешни и външни, с всичките неща, чрез които той може да върши грехове, има една смърт. Той става като един смъртен човек. Той не взема една стъпка, освен своя Бог. Това е положението, когато има истинската вяра, чрез което че той има съвършено спокойствие. Това е мястото, което трябва да е целта на човека. След това каза, че това трябва да е истинска целта на човека. И след това каза, че нашия джамат се нуждае от това, че те трябва да имат съвършена вяра, да получават съвършено място. За това първото задължение е те да имат истинската вяра в Бога. След това каза, че няма никой чист, докато Бог да причисти на него. Когато на вратата на Бога се плаче и неговата душа се падне, това Бог ще приема неговите молитви. Той ще приближава до своя Бог. Тогава ще стане така. Е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И имайки религия от него и се служи пред Бога, те са само една традиция, която той върши, както неговите прадядовци правиха, така няма духовност в него. Това е начин за таква, стъпките за таква, и за да познаем с религията и да вършим задължението за религията, за който се обръща нашите намани и обещания, за който ние трябва да опитваме с нашите дела пред Бога, се наведейки със смирение да търсим неговата помощ, че Бог на нас да даде възможността и сила да получаваме тези стъпки и да изпълняваме желанието на обещания Масия алейхи салам, да ни даде възможността. И това е таква Бога, който където Бог разказва за постите, така ние с истинския начин ще постим, който Бог е заставил на всеки човек, че само с това условие той да има страх от Бога. Ако няма сила да пости, има такава болест, който той не може да пости, където лекарите казват, не трябва да постиш, тогава трябва да даде храна някой. Но имайки начини да не мисли да не пости. В задурените подчинението е много важно. Трябва да гледаме, че Бог как заповядва да вършим тази година, а в дълбоко, повървайки на таква, ако някой гледа себе си, той ще гледа, че постенето е добро или даде храна на някой един. И повече,
Бог каза, ако е болен или на път, не трябва да постите, защото Бог не иска трудности на вас. Когато болест ще изчезне, тогава изпълнявайте тези пости, които преди изоставихте. Тези пости, които за пътуването изоставихте, трябва да ги изпълнявате, въпреки че дадахте храна на бедните. Че имайки страх от Бога и представяйки това нещо пред себе си, че Той знае какво ни има в нашите сърца, да решавате своите проблеми, това Бог ще ви улеснява за вас и ще даде добри резултати, успехи. Обещание Мусия алейхиссалам каза, че онзи човек, че неговото сърце се радва, че Рамзан идва. И аз чаках за тези дни, че да идват и да постя. И че той стана болен и не можа да пости. Той е на небето, ще има севаб за него за постията. В света много хора имат начини. Те мислят, че както ние измамим на света, така и може да измамим на Бога. Че ако ще измамим на хора, така и може да измамим на Бога. Тези хора, те търсят тези начини от себе си. Те сами решават тези неща. И така мислят. И че така стана и така стана. И мислят, че каквото те решават, това е правилно. Но при Бога това не е правилно. Че проблемите, тема за проблемите е много широка. За малки неща, мислейки, че така ще стане, така ще стане. Ако човек иска за тези неща, целият живот седейки да се моли, а да не пости през Рамзана. Но Бог знае какво е неговото намерение, защото Бог знае невидимите неща. Той знае какво имаме в нашите сърца. Той знае нашите знания и намерения. Ако човек е с правилен начин представи през Бога, Бог отнася с него така, както той върши добрини. Но ако човек не е така, това Бог ще отнаси с него така. Ако един добър човек, който иска да пости, но става болен, Бог знае, че той има болка в своето сърце и ще му даде севаб. Един човек, който решава своите проблеми така, но пред Бога тези са нищожни неща. Затова трябва да гледа тези неща пред себе си. Бог с ясно думи каза, онзи, който е болен или на път и няма, той трябва да изпълнява тези пости в другите дни. Но такава положение трябва да дадете храна на бедните, фидия. Така ще имате сила да постите. Сега има болест, че гърлото ще има суха, повече болести ще има, да постим или да не постим. Аз не решавам това, не давам фатва. Аз пиша, че да гледайки своето положение, да имат фатва в своето сърце. Бог с ясни думи каза, ако сте болен, да не постите. Че ще станете болни, това да изславете постия, това е неправилно. Както обещание Мусия алейхиссалам каза, че тези неща излязат след един, другите неща ще излязат. Ако не човек каза, че лекарите казват, и има трудности, различните учени лекари казват, имат различните мнения, някои ясни думи пишат. Това не е истина, че чрез постията болести ще идват. Но ако ще има симптоми и има
кашляса или други проблеми, тогава да постете. И лекарите, които имат това мнение, не трябва да постим, или такива условия те дават, най-накрая резултат има, че ако няма да постите, това е по-добре. Те също нямат ясни мнения. Те предупреждават, но също казват, че храна трябва да гледате, хубава храна да ядете, така може да постите. Различните мнения, гледайки, че да постим, това е хубаво. Но ако гледате някакви симптоми за болестта, тогава трябва да изоставяте болести. Тази къща, където има такава болест, човек, който е здрав, той не трябва да пости. Но другите лекари казват, че няма проблем за него, ако той ще пости. Отваряйки пости и когато постията свърши, сутрин закусвайки, трябва да пиете хубава вода. Трябва да ядете такава храна да ядете, да пази вода повече време в тялото. И лекари от Германия и Америка, има лекари, без начин да изоставим постия, да не станем по думите на Мустани Масих алейхи салам, че тези хора са слаби. И хора има, които не пият в повече вода в други дни. Нашия един господин Чоди Назирин в лятото той минаваше без вода. Но ние търсихме вода и той не пиеше. Той казваше, че аз не се нуждая за вода. Различните хора има в такава положение. Колко трябва да внимание към това? Всеки трябва да мисли за себе си и да решава. И да вземе фатва от себе си. И да се молите, търсейки помощ от Бога, да постете, да имате сила и така да се молите пред Бога. И в тези дни много да се молите. Нека Бог да даде разум на човечеството, да се познае със своя Бог. Нека Бог да премахне тази болест от света и да бъде милосърден с човечеството. И ние също, Ахмадите, да изпълняваме права, човешките права и Божите права, вървейки по пътищата на Бога и да имаме съвършени беркати от Рамазан. Трябва да помните такива положения, които си има света, заради тази болест. Има много стана лошо за бизнеса, когато такива времена идват, както сега има. Има войни. Такива хора пишат и казват за войните. Тези светските държави, заради своите ползи, търсейки със светските неща, търсят, искат да решават тези проблеми, да премахнат вниманието на своите хора. Такива неща вършат, чрез които повече проблеми ще идват. И така те унищожават света. Както ви казах, хората казват също за войните, нека Бог да даде разум на големите сили, с разум да вършат добрините, да не вършат такива стъпки, да имат повече унищожени в света и проблеми. Сега пишат във вестниците, хората казва Америка и говори срещу Иран и така обвиняват на Китая, така да стане, така и стане, ние ще вършим с Иран, така ще вършим.
Америка трябва да има разум. И другите държави също да имат разум в такава положение. Освен това да вършат лошия стъпка и да имат повече унищожение в света. И имайки добрия план, обръщайки им към Бога, имайки помощ от Бога, да пазят от тази болест и да се молят, да опитват и за лек за тази болест да помагат на тези учени хора. Нека Бог да ни даде възможността ние да се молим и да поправим себе си и на силите на държавите да им даде да правят добрите полиси и да решават добрите неща за бъдещето. बजाय इसके कि कोई गलत कदम उठाकर दुनिया को मजीद तबाही की तरफ लेके जाएं, सही सोच के साथ सही प्लानिंग करके और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हुए उसकी तरफ झुकते हुए अल्लाह ताला से मदद मांगते हुए इस वबा से बचने के लिए दुआएं करें और कोशिश करें और इस बीमारी के इलाज के लिए भी जो साइंसदान कोशिश कर रहे हैं उनकी मदद करें। अल्लाह ताला हमें दुआओं की तौफीक दे, अपनी हालतों को बेहतर करने की तौफीक दे और दुनिया को दुनियावी बड़ी हुकूमतों को अकल से अपनी पॉलिसियां बनाने और आइंदा के लाए अमल बनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر